Хора, не забравяйте, ще се пратя публикация в YouTube канала ми. Веднага вижте и оставете лайк. Също се абонирайте с камбанката за моя канал. Се пратя пост, да пишете коментари. Какви още митове да проверявам, дали да бъде в Roblox или в Minecraft или в където си искате, в игри дали трябва да ги имам, нали? Но митове мога да проверявам и страшни, и яки, и смешни, така че ми пишете долу в коментарите, какви още митове да проверявам. И искам нещо да ви покажа. Вижте. Това е кичи. Вижте. Да. Вижте. Абе не търпай, бе! Търпай, бе! Да, това е кичи. От мене, чао!